Комшийки, ела за малко. О, здрасти, батка, как си? Здрасти. Все се каря да те питам, на тебе принц не ти ли трябва? Не, че за какво ми е принц? Как за кома? Такъв кон като тебе, как ще е без принц, ма? Простак, никога няма да се взема от твоите семки. Ау, няма да си вземеш. А колко ще ми вземеш да го вземеш? И другия път си вземи циците. Така няма да седаш при мене с тези пъпки. Извинете, за секунда само. Здравей, извиняйте, че така ви върнах от пътя. Просто много позната ми се струвате. Дали не съм виждал във Франция, мисля, че се бяхме засекли? Не, В Испания? В Рим? Холандия? Дубай? не съм ходила там. Абе, плющял съм та някъде, ама не мога да се сетя къде. Малко съм те плющял даже. Батка, ти чули, че комшийката ти вдясно от тебе била забременяла? И най-после ще излезе човек от нея. Здрасти, батка. Здравей. Прекрасна си. Не съм. Виждам, че не си, ама просто ми се плющи, бе, човек. Але, вари се, замима, изчакай у вас.